Аз съм Елена Яловска от All Sport Orthotics. Представям ви модела ZK Motion. Той е от най-новите на ЗАМС и е със специална технология, специална оплетка, цялостно изработен. Има странични стабилизации, така че дава много лека стабилизация против усукване, предпазва много добре капачката на коляното и естествено отдолу под пателарното сухожилие, сухожилието на капачката на коляно. Много важно е, когато човек избира модела, да избере точния модел. В смисъл, ако имаш лек проблем, не е необходимо да търсиш много силна стабилизация. Силните стабилизации са за хора с тежки проблеми. Как се взима мярката? На всяка опаковка, а и в нашия сайт е дадено табличка, която показва точно къде се мери, как се мери, за да се вземе точния размер. Диапазона не е голям, така че измерването е изключително важно. Мери се от центъра на капачката на коляното, 10 см нагоре и там се взима обиколка. Трябва да се внимава обаче, ако тук са 10 см, отзад също да са 10 см от свивката на нагоре, защото ако сантиметъра падне, ще вземе по-малка обиколка и ако си поръчвате онлайн на коленката, може да се окаже малка. Така, ето модела, обува се много лесно. Хубавото е, че отвътре имат специални материали, които са дишащи, не запарват, не ограничават, стабилизират, но и както сложите на коленката, тя така ще остане. Издръпва се нагоре, хубаво да се подкрепи капачката на коляното и не бива да има гънки. Перфектно застава под клин, под скиорски екип, така че не взима никакъв обем, както казах, вече е много комфортно. ZK Protect е с по-висока стабилизация спрямо ZK Motion. Тя отново има странични стабилизации, този път те са по-усилени, но отново не ограничават движението. На коленката се отваря в долната част, ето по този начин. Обува се, има регулация тук горе и когато се затвори, сега ще покажа как се обува, отново се мери от центъра на капачката на коляното 10 см нагоре. Разбира се, отзад също трябва да са 10 см, за да се вземе точната обиколка и обуването става много лесно. Ето по този начин, така. Затваря се под капачката на коляното и ето това са де-факто връзките, които трябва да се опънат и да се затворят на кръст, така че да предпазят коленните връзки. Не се колебайте да се свържете с нас и да направите онлайн консултация или консултация по телефона или консултация на място в нашите All Sport Orthotics магазини.